Докато се разхождах в нета, открих сайт на едно училище. И нали съм любопитна, отворих го. Оказа се, че това е сайта на ПГАТ Цанко Церковски, училището, в което аз искам да уча. Знаеш ли защо? Не, разбира се. Какво толкова? Училище като училище, с какво е по-различно от другите? Не е така, сега ще ти покажа. Времето е усет. То е в нас, преди да се родим и след това. Времето е материя. Може да се докосне. Стига да имаш сетива и нежни струни, за да го отразиш. Завъртам мелницата на времето. Започвам от пожълтелите страници на летописа, писан с чувство за памет от вярващите в своята възрожденска мисия преди нас. 1921. Съгражда се училище, храм на духа и познанието. Докосвам времето и виждам. Виждам в единия ъгъл човешки ръце. Ръце на майстор, резбар, скрил истини в пътеките над летото. Дъхът на времето е пролазил над снимките в другия ъгъл. Толкова много очи, вгледани в видното. И просветват малки дръзки пламъчета, които рушат преградите, и познатото вече не е същото. Стопената замръзнала неподвижност в тънките струи чертае новите посоки на промяната. Времето излиза от пожълтелите страници и докосва едно слънчево лято, безкрайно като мечтите и кратко като сбогуването. Идвали и си отивали много лета. Дните им се сливали в един жарък празник, носещ усещането за целунати от месец утрини и за отмалялата прегръдка на слънцето. Десетилетията препускат през ритлите на времето. Съгражда се мост към днешния свят. Светът се променя и по нов начин зазвучават забързаните детски стъпки, веселият смях и училищният звън, приканваш като зов на камбана. Магията на спомена ти дава сила. Вдигни глава, училище, защото по дъхави пътеки, по цветни друми, по белоснежни партини, есен, зима, пролет, лято, те идват към теб, твоите ученици. Пътят, по който вървят, не остава безлюден. Огънят, който носят, не се е превърнал в изпепелена жарава, а продължава да гори. На 27 март 2014 г. по инициатива на госпожа Надежда Иванова, директор на професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски, се проведе среща с министъра на земеделието и храните Димитър Греков в залата на Общинския съвет град Павликени с бизнесмени от региона. Беше подписана харта за сътрудничество между бизнеса и професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски с цел осигуряване на първа работа на младите хора след завършването на училище. Това е пътят на професионалното образование. Специалност селски туризъм. Професия организатор на туристическа агентска дейност. Здравейте, казвам се Павла Петрова. Уча в специалност селски туризъм. Избрах да уча тази специалност в професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски, защото след завършването ми ще имам възможност да си намеря работа по специалността, а и на фона на световната криза добре заплатена. До 7 клас учих в основно училище Свети Климент Охридски. Можех да продължа образованието си в някое средно образователно училище или в някоя езикова гимназия. И щях да завърша само с диплом за средно образование. И какво щях да правя след това? Поредният човек със средно образование на борсата, без професия. Затова реших да уча в професионална гимназия по аграрни технологии, а и родителите ми ме насочиха тук, защото знаят, че е перспективно. Тук, освен че изучавам задълбочен чужд език, имам възможността да карам практиката си в чужбина, която е организирана от училището специализация, при това напълно безплатно. След дипломирането си ще знам, че вече имам професия – организатор на туристическо-агентска дейност, както и възможността да уча във вуз в България и чужбина, с каквато и да е насоченост.
Не съжалявам за избора си и ви приканвам и вие да направите същия. Професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски. Европейски хоризонти и конкурентоспособни на пазара на труда. Good morning, my name is Gabriela. I'm the front desk clerk at the Royal Hotel. How can I help you? Good morning, my name is Buxala. I want to make a reservation for me and my husband. I want a double non-smoking room near the pool. How long will you stay in our hotel? We will stay until 28th of March. Can you tell me how much does it cost and what is involved in this charge? The base rate is $50 per night, but you made a special request, so it will cost $100 per night. This charge involves a damage deposit, which will be returned to you at the end of your stay in our hotel if there is nothing broken in the room. Also, it involves a card for our hotel and a breakfast and a dinner in our restaurant. What does the restaurant offer? The restaurant offers different types of food you can see in the menu for every taste. I have never been in this city before. Is there someone who can show me the landmarks in this city? Our concierge will show you the local entertainments. Here is a map, you can see the local entertainments. Also, we are giving you this tourist guidebook with the local entertainments in Veliko Trnovo and the region. If you don't want to be disturbed, you have to put this sign on your door. And if that's all, you have to fill the registration forms. After you fill this registration form, I will issue the key for your room. Thank you. Have a nice day. Enjoy the stay in our hotel. Goodbye. Goodbye. Интересно, но... Какво но? Явиш новата специалност? Професия полиграфист, специалност полиграфия, професионално направление аудиовизуални изкуства и техники, производство на медийни продукти. Развитието на бизнеса и комуникациите при съвременните икономически условия ще изискват в бъдеще все повече квалифицирани кадри в областта на издателската дейност и производството на медийни продукти, конкурентоспособни на европейския трудов пазар. Навлизането на информационните технологии и на нови програми за проектиране изисква адекватно подготвени кадри, които ще могат да се реализират на пазара на труда. Малките и средните предприятия и фирми, в които ще бъдат внедрявани иновационни технологии и оборудване, се очаква да ползват в по-голяма степен услугите на специалисти от професиите, свързани с аудиовизуални техники и производство на медийни продукти. Възможности за професионална реализация. Придобилите трета степен на професионална квалификация по професията полиграфист могат да работят в печатници, отделни цехове, рекламни агенции, издателства, културни институции на следните длъжности: полиграфист, машинни оператори в печатарството, в книговедското производство, в производство на хартиени изделия, наборчици, словослагатели, стереотипери и електротипери, печатари, гравьори и офортисти, лаборанти и други подобни на обработка на светлочувствителни материали, книговестци и други. Тази специалност се разкрива в предложение на бизнеса от нашия град, който се ангажира да я обезпечи с необходимите технически средства и материална база за извеждане на практически занятия. След завършването й се осигурява работа и възможност за професионална реализация. Тя напълно отговаря на новите тенденции в образованието. Това е супер, ще уча, ще практикувам и след това ще имам сигурна работа там, където съм практикувал. Това не е всичко. Сигурна работа ще имаш и ако завършиш традиционните за училището специалности след 8 клас. Здравейте! Казвам се Тодор Пасков. Моята специалност е механизация на селското стопанство. Тази специалност е много търсена в нашия край поради естеството на бизнес средата. Павликенския край е селскостопански и естествено на пазара на труда ще се търсят такива специалисти. Избрах си тази професия, защото в България, така и в чужбина, мога да се реализирам и да се намеря работа. Чрез приятели и познати се насочих към това училище.
А това не е без значение. Искам да се реализирам най-вече по специалността, защото това ще ми осигури солидно заплащане на труда и удовлетворение, че работя това, което ми харесва. Приемът на ученици от специалност растителна защита е нов. Той е обусловен от необходимостта на действащи в региона фирми от местни висококвалифицирани млади хора с богат познавателен опит. Обучението по специалността растителна защита съчетава комплексна фундаментална и практико-приложна подготовка в областта на производството на зеленчуци, семена, билки и трайни насаждения, тяхната растителна защита и търговия с тях. То включва учебни часове по теория и практика, като по дисциплините с приложен характер се провеждат специализирани учебни практики в реална работна среда. През курса на обучение учениците изучават всички общообразователни предмети и получават необходимата подготовка да продължат обучението си във всички висши учебни заведения. Обучението по професионална подготовка включва изучаването на предмети като чужд език по професия, растениевъдство, ботаника, растителна защита, трактори и автомобили, селско-стопанска техника и гарантира подготовката на качествени специалисти. Материална база. За извеждане на практическо обучение по растителна защита училището разполага с оранжерия за производство на разсади и вкореняване на резници, производствени работилници със съвременна селско-стопанска техника, кабинет по растителна защита. Традиция стана ученици от професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски да провеждат производствената си практика в страни членки на Европейския съюз. Това им дава възможност да обогатят и разширят теоретичните си знания и практически умения, което повишава техните шансове на пазара на труда. Учениците получават и международен сертификат Европас мобилност, което улеснява комуникацията между работодател, кандидат за работа и образователна институция. Получените компетенции те пренасят сред своите съученици, което провокира от тях стремеж към учене и усъвършенстване през целия живот. Всеки кабинет разполага със собствен компютър и проектор, а в училището има 3 компютърни кабинета и един с интерактивна дъска. Всеки ученик, завършил успешно курса на обучение и положил успешно държавни зрелостни изпити, придобива диплом за средно образование, а положилите успешно държавни квалификационни изпити свидетелство за професионална квалификация. Не ми трябва друго училище. Това е моето училище. Чакай, не бързай, не си видял всичко. Училището работи по програма Успех. Има разкрити 8 клуба, а те са клуб журналист с ръководител господин Иван Иванов, старши учител по български език и литература. Клуб младежкия език в САЩ и Великобритания с ръководител госпожа Любослава Митева, младши учител по английски език. Клуб математика, полезна и забавна, с ръководител госпожа Снежана Севданова, старши учител по математика. Клуб Обичам да правя красиви неща, с ръководител госпожа Илияна Грунева, старши учител по специалните предмети. Клуб Направи си сам, с ръководител господин Стефан Маринов, старши учител по производствена практика. Клуб Семейните ценности като традиции, с ръководител госпожа Цветелинка Гунева, старши учител по философия. Клуб Приятели на природата, с ръководител госпожа Николинка Иванова, старши учител по специалните предмети. Секция футбол, с ръководител Димитър Кушев. Учениците от специално светарство ежегодно участват и в организираната от МОМ панорама на професионалното образование в България.
И като потвърждение, че обучението е на ниво, са призовите места, които заемат в една оспорвана надпревара с учениците от други училища. 3 първи, 1 второ и 1 трето място. Във връзка с 167 години от рождението на Христо Ботев, Общонародна фондация Христо Ботев, Община Велико Търново и Регионален инспекторат по образование организираха първия конкурс, посветен на годишнината от рождението на поета. На 6 януари 2015 г. в Община Велико Търново бяха наградени отличените участници: Борислава Йорданова от 11 А клас, Ивона Гаврилова от 12 А клас и Ивелина Трендафилова от 12 Б клас. Ученици от професионална гимназия по аграрни технологии участваха в конкурс, посветен на празника на Велико Търново 22 март и 830 години от въстанието на Асени Петър. Ученичките Славея Иванова от 9 А клас и Ивона Гаврилова от 12 А клас се класираха на второ място. От 19 до 20 март 2015 г. в град Бургас се проведе 19-та конференция по философия. Училището беше представено от двама ученици – Благовесто Брешков от 12 Б клас и Камелия Неткова от 10 А клас. Учениците бяха наградени с сертификати за достойно представяне. От 27 до 29 март 2015 г. ученици от професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Църковски взеха участие в националното състезание Млад фермер в град Провадия, регионален етап за Северна България. Радослав Нетков от 11 Б клас се класира на второ място и получи медал, грамота, предметна награда и удостоверение от ректора на Аграрния университет в Пловдив, професор Димитър Греков, даващо му правото да бъде приет за студент в желана от него специалност. Здравейте, казвам се Теменушка от 11 Г клас и се занимавам с карате кьокушин от 2 години, под ръководството на сенсей Боян Ангелов. Имам 5 участия за 1 година на републикански състезания, както и на световно. През 2013 година, декември месец, участвах в световното и спечелих 3-то място. Ако обичаш спорта и искаш да си един от нас, запиши се тук. Дългият път, извървян от ПГАТ, не е напразен. Обучени са над 20 000 ученици, някои от които с европейско и национално значение. Заедно да преобразим света на 21 век. Това е мотото на професионална гимназия Цанко Църковски и е израз на новото мислене и напредничевите идеи на времето. На бялата дъска стои надписът: "Заповядайте в училище". Убеди ли се, че това не е училище като другите? Това ще е моето училище. Това ще е моето училище. Супер си! Елате при нас и вие, които не сте открили своето училище.